Газ. Тал алумен носин дорай. Хероизмите. Малки дришлюци. Сори, Виктор. Големите дришлюци. Нечи пет не би. Забрался. Има скул примерят. Или се обърках нещо? Обърках. Върко, може да ще нервят нагло. Да. Не, аз си тотем за мана. Малки дришлювци. Там онда си го бият танковете. Внимайте мисдирекшен на Алекс. Чортик е в шилдо. Танковите. Танковите, не дайте, ходите към боса, майка.